Здравейте, приятели! Сега смятам да правя второ клипче на How to Drift, обаче някакъв тъпак тук иска да се състезавам, но няма да стане. Така, да ви обясня още едно нещо. За да правите по-добър дрифт, задължително трябва колата да ви е тунингована за дрифт, защото вие можете да тунинговате колата за спид, за завой или някаква идиотчина. Ще ми извините ли за малко? Мри, бе! Така, както и да е, то няма да се спре. Така, да започна. Вижте сега. Моите спирачки са така хубави. Как да кажа хубави? Абе, гледайте го, прецаква ми всичко. Така, можете, без да дрифтовете, например... Добре, това беше дрифт, извинете. Може да намалите и... Нека ти... Може да намалите и да завиете. Ето така. Но това е за нубовете. Затова се учите как така да го правите. Даже сега гледайте. Тъкмо и състезание и гледайте колко добре ще ми се получи. Само в началото FPS-ато ми е адски малко просто и... Най-много като свърша това състезание, ще направя още нещо и... ще го спирам клипа, защото аз повече горе-долу 10 минути не мога, защото ми го разделя на повече клипове. А пак ме мързи да се занимавам с всичко. Така че по-удобно ми е да ми е горе-долу 10 минутки или по-малко и... Така, ето това моята кола не тунингована, от всякъде не тунингована. Ето, а моята е тунингована, както видяхте, има гигантска разлика. Ето, така ще направят на обувите. Сега моята кола не е тунингована си, иначе. Иначе, протата. Сега аз не съм много проде, ама пак. Бивама. Тъй, аз обикновено като се състезавам нещо ми става и спирам да говоря. Иначе, Абе, казах ви просто, още в началото на клипа казах, че колата трябва да е тунингована добре. Тук просто е много тъпо. Ако даваха с нашите коли да се състезаваме, просто то нямаше да има шанс. Особено на рейсмап, където аз обикновено снимам. Кепуш. В сървъра си казвам Procure. И ако в този клип ще ви сложа сървъра в описанието. И ако ви се харесва сървъра за нещата, които могат да се правят тук и така, може да играем заедно, когато няма ской или... И така. Уоу. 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 Какво е това? Това ще бъде епично. Пич. Окей. Гледайте ме. Не, кепуш. Та честно да ви кажа е нещо като... гледайте го наша. За мен това е невъзможно. Охо! Тук що бяхте свидетели на нов achievement. Too fast. Уху! Но си кефя, взех поредния achievement.
Още колко ми останаха? Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Охо, супер! Мейк 300 кил. Да, аз колко съм направил? Опа, не тук, бе. Аха. Много съм нервен, значи. Как ще да е? Уй, брм, брм, брм. Брм, брм, брм. Го, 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 дерби. Така, последно ще ви мина този мап и ме наблюдавайте всичко как дрифтвам просто и за най-добре, защото в синглплеер, ако играете, няма такива мапове, тръгвате по улицата и там се учите. Даже и протата понякога все пак бъркат, дето. Не може винаги да е. Например, когато снимам с Брайан Конър, или пък, така се казва в сервера, де, или пък с Уепон. В сервера се го бъркам, бе. В Майнкрафт е Уепон, тук е Веном. Копира, да знаете, не е истинския. И особено пък пламката. Това е Веном, аз му викам пламката, защото ми е по-бързо. И това е супер. Така че, ето, минах го състезанието. Ето, даже турбо пускам. Уи! Аре, чао!